И здравейте хора, аз съм Криси БГ и днес играем Майнкрафт с павката 12. Това е ревюто на новата къща, която направихме. Заведена и готова. Нарекох я къщата. Сега, чакай, защото забих къде са вратите. Това е детската стая. Но не е много голяма къщата, ама все яки нещата, които сме правили. Да. А това е мъжката. Ясно, мъжката. Йо, можем да спим. В момента можем да спим. Как можем? Ела да видиш на леглата. Ела да ме видиш как изглеждам, докато правя това. Ела да ме видиш. Гледам те. Чакай, нощта е свършила. Чакай, и да видим. Чакай, защото поснах вече искам на survival. Не е тука. Трябва да е отвънка на нощта, ма и така е. Това е да, хора. И сега ще видите най-якото зомби, които сте виждали май през живота си. Вижте само какъв скин! Вижте само какъв скин! What? Мани! Чакай, аз искам да си взема вълк. Искам да си го язда. Гледайте. Това е много як скин. Дайте да видим на Блейза. Ето гигант. Чакай. Язда вълк. Гигант и Блазе. Къде е Блазето, бе? Блейза. Ето трябва да махнеш зомбито. Не, ето ми го Блейза. Аз съм с вълк. И да, хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Това беше най-хубаво. Това беше къщата и